Давай, брат. И нека следващия поздрав да звучи за береме чопито. Чопито искам горе да пише букаре ненормално. Остави ме, нека се нашмъркам малко пико и ще се побъркам. Нека аж мръкнем двамата тогава. Пико, Ани, Джони, то си заслужава. Остави ме, нищо не разбираш. Как боли от стрича да обираш. Болка е по-страшна и от тата. Като няма дилър, няма мара. Остави ме, нека си я свия 120 и ще се разбия. А нека свием двамата тогава. Но да пушиш джойнт си заслужава. Това лище голямото мяу, да знаеш как го мразя. За 120 плачето дори и не забравя. Остави ме, нека се напуша и да вляза чисто го по душа. Нека влезем двамата тогава. Дай ми, то си заслужава. Мяу! Кърчиш, брате.